И здравейте, това е първи епизод от GTA. Той ще е просто фриран и така може и да ползвам някои читове, например като Isaac Me. Вече съм го ползвам. Искам да гръмна една кола, знам къде се отрят. Чакай бе, искам че ударя грозния пълнител на те ченге грозни. Тук ще да ме прегазят бе, къв то град. Аз се качвам в брицата и да потеглям. Чакай да не получа копирайт. Тук радио лофатка. Шек, аз не виждам къде карам. Заради мишката. Кадам надолу ми дава нагоре. Кадам нагоре ми дава надолу. Нога. Да? Мързима, аз нямам клип бе. Долавия ти. Ти не снимаш. Ти играеш. Окей, нека да направя нещо интересно за този клип. Например, като... Ето. Абе, аз още не съм насочил пистолет срещу тебе. Изчезвай. Да, му взема ся хубавата кола. И фул клип използвам също. Чак, това нож ли? Ако е нож, влизам да го взема. Нож много ми трябва. Така, къде отиде ножа? Ай тук. Окей, влизаме в готината количка. Откъде ма пукате? Абе! Къде? Ами не знаеш ли откъде ма пукат? От всякъде! Как ма настигате въпроса? Аз карам супер бързото. Как ще скачаш надолу, бе, човек? Това нарушаваш биологичните закони или физичните. Отде аз знам кои са. Не слушам в училище. Ти знаеш. Спя начина. Окей, намерих си моторка. Не, само си взел мотора. Не е твой. Не е твой. Изчезвай тук. Мое. Ще газят ми мотора. Сега не ми набият хедшот от моторчето. Мога да стрелям докато съм на мотора. Аз отивам на плажа. Не тук е. Искам на плажа. Ето. Плажа. Тук няма ли на GTI 5 да ти показва на къде да ходиш? Имаше една лента на GTI 5, къде ти показва пътя. Не знам, които са играли GTI 5, трябва да го знаят. Убих някакви от мотора. В движение и то. Вай с пистолет в движение убих някакъв с мотора. И си стрелям просто и така. Никой не може. Окей, аз тук изпотроших целия народ. Вай, застрелях някакъв от другата мафия. Айде, сега ядах боя. Айде и се метнах от мотора. Вече сигурно, че го ядах. Със сигурност ядах бойчето. Хубавото бойче ще изям аз. Голямото бойче. Сега ще убия това ченге, защото ма нерви. Ще му... Ева, майката. Хедшотирах го. Иска ли някой още един хедшот, бе? Питам. Какво заляваш? Кой махбах тебе? Сега ще се кача тук. Сега ще се кача тук и ще отплавам. Вие какво си мислите? Аз съм по-умен от вас. Вие не сте. Вие сте тъпи. Вояци. Не говоря на вас, хора. Говоря на те, които ме стрелят. Окей, аз ще го мурна малко. До някъде. Бази, кансай, пак се върза. 我的发。
Човек, как да... Да. Аз си оправих настройките. С Shift да спринт това мъпа. Окей, Сашо и сега ще дойде. Той в този епизод ни е специалния гост. В следващия епизод, който иска да ни е специален гост, да си пише скайпчето в коментарите и веднага го включваме. Който и да е. Ако ще я са петима, ще ги включа. Няма възрастови ограничения, да знаете. Който иска да си идва. Защото мене много ме нервят възрастовите ограничения. Нищо. Ще видиш на клипа после. Не ми се казва отново. Хората разбраха ясно. Към моя канал. А ще се абонираш ли се? Ще лайкнеш клипове ни. Ще оставиш коментарчи. Ти нямаш YouTube канал. Нямаш. Той е на баща ти. Не, нямаш. Той е на баща ти. Сериозно. Аз съм на 100 метра от плажа. Дай взема една тука кола. Чакайте бе, да не ме блъснете. Знаех си, че така ще стане. Айде, къш от колата, вече е моя. Не ми пука на кой е, не ми пука на кой беше колата, обаче вече е моя. Тук газя всички хора по тая пътечката на плажа, сещаш ли се? Знаеш колко много хора имаше, човек? Аз тук ги мачкам като... Вай, полицая ми дигна ръце на мене. Предаде са. На мене. Представаш ли си? Да, ченгето ми се предаде на мене. Представяш ли си? Виждаш го, ще го видиш на клипа. Ченгето наистина дигна ръце. Обаче този път беше да моли за милост. Беше някаква с грозна физиономия нещо. Съпитнах. Не ми пука. То със снайпер по-хубаво. Човек. Тогава снайпера не ти е нужен изобщо. Да. Сашко играе CS в момента от неговия си комп. Си играе CS. Аз тям към плаж да направя някакви мускули. То аз вече съм на плажа, де. Аз тям да направя някакви мускули нещо. Какво? Нали ми са предсака CS-а, бе? Утре казах, че ще си сваля нов. Едни ги премазах докато скочих. Аз съм злодей. Премазвам всеки по пътя си. Не ми пука кой е. И капака ми отпред го нема. Що аз съм як човек. Но го няма капака отпред. Окей, аз слизам от тая брица. Слизай. Ой. Пук. Окей, ай качвай се. Тук е. Искам на фитнес. Не беше фитнеса в тая игра, На плажа имаше един фитнес също. Спомням си много добре. Имаше един фитнес на плажа, ама къде е сега? Бягай по-добре, ще застигне моята молния. Човек, как не мога го целя?
Това оръжие е много криво. Аз колко пъти трябва да му забия куршум на тоя? Окей, взимам другото пистолече. С другото пистолече пък може, Да, с другото пистолече пък мога да си му забия и хедшот спокойно. Обаче по-бавно цепи. Това са от нашата мафия. Това са от нашата мафия, зелените. Опа, убих един. И то от нашите. Представи си какъв злобар съм. Тук чакам за някаква кола. Човек, аз ти казвам, че премазвам всички по пътя си, ама кой да ми повярва? Защото аз ти казвам, че трепя всички по пътя си. Това беше от радиото на колата. Шофьорските ми умения са просто перфектни. За сега не съм се ударил даже в лампа. А пак знаеш какво бързо карам, ще видиш на клипа. Вече се ударих. Не, прецака всичко, не, сега ще убия таксито. Що заради него сега се прецаках? Гледай го и ходи да ме блъска. Не, сега те премазах. Сега го убих. Грозното такси. Така. Напсувай го, CJ. Имаш разрешение. Ти чу ли как го напсува? Ще пръсна мозъка Пръсна мозъка. После... пръснах ли ти хубавото мозъче? Не, говоря на това таксито. Що щеш да ми разруши колата и човек? Той има блъска. И почва пак да ме блъска. Баси, аз няма го става. Са много простите я. Не, той ме блъсна, аз не съм го пипал. Той ме блъсна. И продължаваше да ме блъска. И аз му забих хедшот в главата. Ама че бисрамник грозин. Добре, аз на къде тръгвам си нямам на представа.